Живял някога един весел и хитър скитник. Обикалял по пътищата на север и на юг, на изток и на запад, и откъдето минал, оставил след себе си история. Историите на хитрия скитник. Добил се скитникът с кон, млад и силен жребец, който отдалеч привличал погледите. Замръкнали веднъж двамата в край пътен хан, а собственикът на хана веднага пожелал коня на непознатия. Хубав кон имаш, страннико. Ще ми го продадеш ли? Да. Конят ми е великолепен. Много страни сме пребродили с него. Скъпо ще ти струва да го имаш. Колко искаш? Не искам пари, а грах. Кон за грах? Та аз имам цяла изба с грах. Ти сигурно се подиграваш с мен. Съвсем не се шегувам. Да се разберем така. Конят ми има на всяко копито по една подкова. А на всяка подкова по 8 гвоздея. Значи всичко 32 гвоздея. Вие, скъпи стопанино, ще ми заплатите само гвоздеите. Коня ще получите даром. И колко грах ще ми искаш? За първия гвоздей едно зърно. Едно? За втория две. За третия четири. И така за всеки следващ два пъти повече, отколкото за предишния. Ти май не си съвсем с ума си, страннико. Ама щом си казал, дай си ръката. И нека моите гости да бъдат свидетели. Дайте ми тебешир. И така. 1, 2, 4, 8, 16. За седмия гвоздей 64 зърна. Хо-хо-хо-хо! Това е половин шепа грах. 128, 256, 4096. 16384, 32768 за 16 гвоздей. Ей, страннико, ма каква е тази цифра, бе? Дълга е като змия. Не може да се побере на три маси. Бъди доволен, че конят ми има само 4 крака. Ако беше с 6, щеше да се наложи да отворим вратата и да изпишем улицата чак до онази къща. А ти си мошенник! Лъжиш ме нещо! Това е невъзможно! Няма лъжа, стопанино. Дори с едно зърно не съм те излъгал. Имаме и свидетели. Дай сега 150-200 чувала, а аз отивам да наема кола, да го прекарам до пазара. Там смятам да го продам, пък ще видим колко коня ще мога да си купя после с припечеленото.